Ние сега отиваме в Хасково, една друга история. Видео показва автомобил на гранична полиция, който лети с, забележете, 200 км в час по магистрала Тракия. Да, ще видим автора на клипа. С него е Митко Иванов. Ние преди малко показахме една малка част. Добро утро, Митко. Добро утро, чудехме се, Кога и как се гонят е ли случило някой? това? Поради служебни ангажименти и акция ли се е наложила тази скорост и какво казват? Добро утро. Ами това ще попитаме автора на клипа. От кога е всъщност този клип, който стана достатъчно популярен? Кога е заснет той и къде? Добро утро първо на вас, на всички ваши зрители. Клипа съм го заснел на 9 септември, пътувайки за Бургас 30 км преди Бургас на магистрала Тракия. Ми предполагам, че беше 8 без нещо и в този момент, когато аз си карах с 130 км в час разрешената скорост за магистралата, забелязах, че джип ме подминава с доста бърза скорост. След като се вгледах, видях, че на страничните врати, в смисъл, пише гранична полиция. Това провокира моето така засилено внимание и... Имаше ли някаква индикация, че този джип пътува по служебна работа? Имаше ли включени светлини и звукова сигнализация? Не, аз по принцип не забелязах нищо включено и никакви звукови сигнализации. Предполагам, че не е било по работа. Така поне изглеждаше и до някъде се вижда и от клипа това нещо. Всъщност на клипа почти нищо не се вижда, качеството не е достатъчно добро. В същото време обаче вие също карате с много висока скорост. Колата, която се снима, се движи с около 170 км в час. Да, точно това заинтригува. Аз по принцип това ме заинтригува и тръгнах да догоня, както се казва, този джип и да видя все пак каква е причината, нали? Точно за това, което преди малко говорихме. Дали изпълнява някакви служебни ангажименти или просто си кара с много висока скорост. И след като аз приблизително някъде за около набързо успях да си включа телефона и да го заснема това исках да покажа, че в крайна сметка органите на реда не спазват закона и затова това просто провокира в мен, понеже в крайна сметка последно време в социалните мрежи се превърна тенденция да се показват тези нередности по пътя и аз като журналист реших да го заснема и да го покажа. Нали? Аз казах и на ваша колежка, че съм готов да заплати глобата си, но в крайна сметка да бъде наказан и служителя. В крайна сметка те са за пример на това общество. Какво трябва всъщност да покаже този клип? Какво трябва да се случи след като той беше показан? Аз предполагам, че някой трябва да поеме отговорност за тази цялата работа. Не може. Аз, поред мен, този джип на органите на реда се движи се поне с 200 км в час. Аз се движих с 170 км за, може би, за много кратко време. Така оплаших се, защото за първи път, може би, вдигам такава скорост и веднага намалих. Трябва да има някакви акции, които да се предприемат по-скоро и даже да са и по-чести. Ние като журналисти, като колеги, трябва, може би, да бъдем по-взискателни към властта и към органите на реда, да бъдем и по-стриктни. Трябва да се предприеме нещо, но това е вече въпрос на дебат, може би. Имаше ли реална опасност нещо да се случи, някакъв инцидент от това, което всъщност стана на магистралата? Инцидент при такава висока скорост и като имаме предвид какви са нашите магистрали, съм сигурен, че има опасност. Отново ще си позволиш ли да караш 170, за да заснемаш такава нередност? Не, едва ли. Това е просто... Исках просто да го покажа. Както казах, беше някаква тенденция в социалните мрежи и ние трябва да бъдем още по-бдителни и по-отговорни като медии. Сега, вероятно, ще има глоба и за теб, която може би ще бъде около 200-300 лева. Да, аз проверих, че глобата със сигурност ще бъде, не знам, мисля, че е 100 лева. 30 км в час разрешена. Между другото, тук е много интересен казус. Наскоро казаха, че 130 км е разрешената скорост, а преди, сега като проверих, е 140. И сега, ако спрете някой шофьор, също няма да може да ви отговори на автобан колко е разрешената скорост. 130 или 140? Поне аз така мисля. 140 е разрешена. 140. Значи съм готов да се платя глобата от 100 лева. Това ли е цената на показването на нередности от страна на хората, които всъщност трябва да се грижат да никой да не върши такива? Ами, не е точно това. Мисля, че трябва да има някаква законова уредба. И да сме по-отговорни. Най-вече органите на реда трябва да бъдат пример за това общество. Добре.
В неделя, в големия трафик, подобни скорости винаги водят до някакви рискове. Имаше ли други нарушители на пътя, освен джипа на граничната полиция? Ние всички се движим по магистрали и виждаме, че почти редовно наподминават се някакви луксозни автомобили, които карат с превишена скорост. Благодаря. Да видим какво ще бъде развитието по тази тема от тук нататък. Дали ще се стигне до някакви санкции, предстои да разберем. Да, ние питахме гранична полиция, тяхна ли е колата, защото на клипчето не се вижда гранична полиция да пише, но те обещаха, че ще направят проверка по случая дали техен служител си позволил да застрашава пътната безопасност.